Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в GTA 5. Ако помните, преди около година или даже може би повече, нямам идея кога, направих ревю на един мод, където можем да ловим риба. Ами, преди няколко дни, човекът, който е създал мода, се е сетил да направи апдейт и днес съм дошъл да ловя риба. Какъв му е проблема на тоя, бе? Абе, току-що се завърнах и веднага с лошо ли ще ме посрещнеш, а? А? Аз ще го направя на пръшки. Хайде! Довиждане! Ами, аз хубаво дойдох на плажа, ама забравих да си купя въдица. Шефе! Дай ми една въдица! А така, ще купя повече. За всеки случай. Пич. Какъв ти е проблема пак сега на теб? Ти ебаваш ли ме? Я, изчезва от тука. Опа, съжалявам, не исках да ти труша магазина. Напускам. Рибки, аз идвам! Ау, какво прекрасно приземяване. Ами да започваме. Имаме 30 слота в нашия бекпек, така че да видим какво ще хванем. Хванах едно малко костурче. Няма що. Чайте да го застрелям, за да съм сигурен, че е мъртво. Хайде, сега ще си изтегля колата, която току-що хвърлих. Плиз, искам си я обратно. О! Господ чу моите молитви и ми върна поне вратата. И ловец съм, и ревар съм. Да, в момента съм и ловец, и бар. Няма по-добра комбинация от това. FIB бач. Ооо! Което значи, че някой служител на федералните е умрял в морето или просто си е хвърлил значката. И в момента аз мога да бъда на негово място. Оу! Хванах Black Rockfish. Имаш много малко черно, защо те пишат, че си Black? Това е много тежък расизъм. Чай да ти пръсна окото. Хванах 10 кг тежест. Почвам да блъскам във фитнеса. Келп бас. Ууу, тази изглежда интересна и все едно е болна, има някакви петна по своята кожа. Хей, рибке, искаш ли да си поиграем? Сега ти ще си на скарата и трябва да подскачаш. Бре, ма тя не трепна нашата, бе. Хайде, Посейдоне! Дай ми своите съкровища! Сериозно ли? Даде ми мъртва проститутка. Това ли са ти съкровищата? Добре. Але, пък и с отворена уста излязла. Дори и мъртва знае какво да прави, бе. Знае си работата, пък и толкова разголена. Леле, леле. Ей, Посейдоне, казах ти съкровище. Не, мърша. Дай ми сега 3 тона злато. Хванах. Отверка. Уау. Ами освен да я бодна тази отверчица. И са тези бокуци, които летят във въздуха. Леле, леле, колко е мръсен този въздух. Аз го дишам. Така, хванах келбас. Ужас. О, хванах си телевизор. Това нещо по-скоро е тухла четворка, отколкото телевизор. Като ловях рибка на този плаж и се разслаждавах на красивият залез. Аз улових акула! What the fuck? Добре, че не е жива, защото щеше да ме изяде сега. Кой е господарят сега? Кой е господарят сега? Гадна акула, а? О! Хванах делфин! Ама той се обърна и... като гледам, издаде багажа. Мога да го кълцам! Леле, ще му откъсна перчицата! Хванах биричка! Еми да се напия, мусен. Който обаче работи на касети. Бле. Кой за бога хвърля такива неща в морето? Хванах още един делфин. Леле мале. Вече имам 2 делфина и една акула. Ще забогатея от тях. Хванах пица. Абе аз май по-добре да идвам да ловя, отколкото да поръчам пицата по телефона.
Остават ми само още две места, така че да видим какви ще бъдат те. Ами хванахме Black Rockfish, а защо не ми я зачете? Може би защото се повтаря. И да видим какви ще бъдат последните две неща, които ще ловим. Сериозно ли? Хванах касета. Ами, какво да извади от морето, освен книга, бе? И ето, че нашият лимит вече е запълнен. Хванахме само някакви тъпи риби, затова не ги показах. Да видим на каква печалба ще съм след като ги продам. 30 риби продаваме и взех 3815 долара за по-малко от 15 минути. Еми, знаете ли какво, пичове? Аз отивам да си извадя въдицата и отивам да ловя риба. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. До следващия път!